Медицинските сестри в болница Свети Иван Рилски в Разград вече ще се грижат за пациентите с усмивка на лице. Изискването е заложено в новите правила за работа на персонала в болницата. Директорът на здравното заведение е убеден, че за да работят пълноценно, медиците трябва да си върнат доброто отношение към болните. Новите правила за работа в болницата доктор Жеков обявил на специална среща с старшите сестри на всички отделения. Точно това им казах, че държа и ще издам заповед всички медицински сестри да идват с усмивка на работа, за да бъдат уважавани, обичани от пациентите и от персонала като цяло. Според опитния лекар, усмивката и доброто отношение могат много да помогнат на хората с здравословни проблеми. Когато имам едно чудесно топло отношение, една усмивка от медицинския персонал, имам чувството, че 50% от работата на лекаря, на медицинската сестра, на персонала е завършен. Вятърът на промяната вече се усеща в болницата, коментират някои от пациентите. Много хубаво. Лъчезарни хора, като се усмихнат, стават и весело да душичката. Усмихнати, любопитни, добре сме, не сме ли, как сме прекарали нощта и т.н. Други болни все пак уточниха, че до промяната се е стигнало след оплакване на пациентка на хемодиализа от лошо отношение на персонала към нея.